Здравейте, ютубъри! Това е нов епизод, свързан с... Не трябваше да лета. С представяне на един много готин сървър. Това е сървър на един мой приятел. Казва се Battleplay, сървъра се казва Battleplay, не е приятеля ми. Много готин сървър, сега ще ви разведем с него. Първо да се срещнем с Олнара. Winning, ела да ни представиш сървъра. Добре, той е тук. Ето го. Здравствуйте, народ. Така, с какво ще започнем първо? Не знам, може да започнем с лапите. Добре, да напишем лап. Заспална видео. Чакай, че смахна телефона. Така, аквапарк. Аквапарка е изработен от мен, екс-тъцент, който се обажда в клипа, и Калян, който го няма. Здрасти, хора! Здрасти. Така и аз помагам. Да. Това е аквапарка и това не трябваше да го чупеш. Чакайте малко. Си покажи му, не, искам и аз пълно да се правя. Добре, телепортирай, чакай. Ето го е екс-тъцент. Здрасти! Както да? Да, админ. Аз съм модератор. Това тук е барчето на аквапарка. Не знам защо са сложили тези питиета тук. Но както да. Ти си Олнар, купи си сам. Даже открадни. Така, какво пише тук? Добре дошли в бараката! Така се казва нашето велико барче. Да, отгоре трябваше да има лодки, обаче заради клея лага. Ти си покажи сега първо моето. Тихо, чакай сега. Чакай, трябва да започне, нали, то аквапарка е тук, обаче има ларп парзалки, което всъщност е началото на атракциите. Да, на атракциите. Как беше лапа? Парзалки! Много е странно. Добре, ето тук започва. Това е надписът Battleplay и българското знаме. Ей! Така, може би първо трябваше да... Трябваше първо да покажа спална, ама както да. Ето го. Това е изработено от... Защо не мога да поставя мотки? Това е изработено от великия умник. Екстъцент. Бутнете ме. Дай, бутай. Добре. Може лодка След малко ще се разбием. Винаги ще се щупи. Няма начин. Да. Винаги трябва да имате лодка в резерва. Да. Ти пак могат да се... Не трябва да сложим един чест тук да се взимат, така. можете да се придвижите додолу с вода или да си вземете една... Как се кажеш, количка, да. То те го казват. Не, как не количка. Добре, аз тръгвам от тази страна. Не, той тръгна без менето. Така. Налезайте, че от тук ще отидем към жълтата парзалка. Знам. Тя не е жълта, тя е оранжева. Да, по този път се отива към оранжевата, към жълтата. Значи аз ще сляза, хора, защото трябва да покажем поред. Значи първо е червената парзалка. Не мой количката да лети по-бързо от мен. Тя не лети. Тихо сега. Това е първият тунел. Черешовия тунел, Чери тунел, пак изработен от мен. Тук имаме чадърчета и шезлонги. Това са кошчета. Така, сега да отидем към Чери тунел. Към него се отива на ларп аквапарк, излизате от барчето и това е. Тук поставяте лодката. Winning! Така. Ето го. Спуск. Сериозно ли бе? Ти си показваш парзалка по сера. Щупих парзалката. Не, стига бе. Провалям целия клип. Ако искаш го почни от начало, няма. Да, тя водата тук се развали. Не, няма го почвам от начало. Ви добре ли сте? Както да е, нищо от тук не се е случило. Водата ще има такова сцепление. Чакайте. Ние сме го пипали. Аз го пипах също. Това е великото произведение. Така, сега пак ще се опусна. Просто е малко тесничко и когато някой човек прилита пред тебе, става има толкова парзалки, че буквално ще се удавите във вода. Ето го. Възможно е. Сега ще се разбиш. Знам. То тук трябва да се разбиш, всъщност да излизаш от тази лока. Сега, тази парзалка. Моля, това там е други парзалки. Тези стикви са много харесахме. Тук е единична парзалка. Има всякакви. Аз ги сложих.
Трябва да Браво. Тази парзалка също е направена от мен. Тук не е удачно на втората да се возите с лодка, тази, на която съм. може да се задръсти това на Да, можете ето вече от третото каналче, четвъртото и петото. Отзад пише АП, Аквапарк. Пак направено от мен. Добре, тук вече можем с лодка, мисля. Ей, и екстацият помага. Да. Още малко и... Уху! Да, това е. Можем да кажем, че екипа на сървъра добре се е справил. Знам, че екипа на сървъра в момента не се събрал, защото е рано. Ела, тук ние са. Чакай. Моята позор. Ето... Уху! Да. Да, и всички са тъй. Тази е малко по-различна, защото има малко повече падания. Стига! Паднах. Още малко. Так отналя. Още малко. Не дейте. Не прилетайте над мен. Къш. Къш. Има много хубави бурени. Сериозно ли сега ще яздиш дракон, човек? Махай го този. Много ми харесва да язда дракон. Да, ние не можем, защото не сме добавил тази кола. Това е трамплинът на екстацент. Нека се качим. Кажи отдолу. Да. Изсветението. Малко по-бързо ще се кача. Не знам, те учителката по изобразително би го одобрила. Не, тих се. Трябва да шестата за Можете или с лодка, или просто така да се придвижите. с лодка ви е по-удачно. С лодка е по-забавно и... Има шанс малко да се разбие. Не, то всъщност до тук трябва да стигнеш да се разбиш, защото няма плуваш в басейна. То в Майнкрафт не е много интересно да се плува. Тъй, ето и не разбира. Така, следващата парзалка ще отидем чрез влакчето. Тук Аквапарк номер 1. Ето това цялото тук е изработено от Flaming Fury и Екстацент. Много е готино, нали? Като това беше моята идея, а ти ми помогна. Да се осъществи така, сега ще отидем към оранжевата парзалка, защо вали сняг в Аквапарк. После спална, а после PvP-то. Добре, ама защо вали сняг в Аквапарка? Спрете просто дъжда и ще оправи. Много забавно влакче до Аквапарк. Как се прави? Таймсет? Да. Не е таймсет, бе, тогъл фалта. Скелефинчена команда. Тези ръчки можете да ги сложите отдолу, нали знаете? Да не пречи. Имам предвид, като блокчетата можете да ги сложите. Ето до тук се стига. Това е оранжевата парзалка. Тихо ти сега. Кой е махнал табела? Кой иска смърт? Чакай, тръгна надолу. Майка му! Куки мъкни. Да. Защо излезе прави то съм Грета, пак аз написах добре дошли в... Защото това беше... Сега не може да ти щупора, време. Както и да. Добре дошли. Пишеше добре дошли на тунел 2, оранжева епидемия, дръпница от тук. Ако сте с лодка, правете пауза на всеки завой, освен ако не сте експерт като мен по тия плавателните. Ако сте без лодка, няма да се налага. Аз ще се пусна с лодка. Кой го сложи това? Мисля, че е Flaming. Тихо ти сега. Батко ви Флейминг го няма. Сега. Ние се знаеш, че няма да успееш, ще се разбиш. Ще успея, аз съм супер. Ето, не се разбих на първото, сега ще продължим само малко трудно, докато отидем до следващия завой. Моля те, екстацент, так му го правя. Не. Аз съм на 2 метра от тебе. Страни. Още малко. Ще тръгне. Ти, да. Ей! Чакай, не ме бутай, Петко. Съм да бутнал. Знам. Правим пауза на всеки завой. Това е завой, така че пауза. Стоп! Казах ви, това е паузата на всеки завой. Този тунел е малко така скелефинчен. Нормално е. Да, всъщност е много трудно да се направи тунел с такива завой. Ето, правя го. И... Сериозно ли? Както и да. Имаме теч. Сега ще се пусна. Така малко този тунел е разбазикан, тъй че без лодка може би... Не знам, из двете е забавно. И ето пак стигате точно до тук до края. Този е по-плитък басейн. Не. Имаме и трети тунел, жълтия тунел. Всички тунели са направени от мен. Ето този тунел според мен е най-якия, дами и господа. Жълтия ли? Да. Защото е най-забавен. Да. По-скоро е на най-високо място и най-дълго е направен. Да, и най-дълго и
О, не, папагала ни мъква. Моля вас, спрете да говорите, че го възбуждате. Не в ония смисъл. Та, здравейте отново, ютубъри. Може би сте гледали... Не, всъщност те ще са обединени, така че няма какво да сте гледали. Ами, показвахме сервера на Дидо. И... Ще се видна разка. Така, ами... Нали, клип е спрял там, където сме се пускали на пазалката. Всъщност, снимах и по-нататъка. Обаче, Bandicam и Minecraft ми нещо са се оговорили да спират от време на време. И сме стигнали до Warp Aquapark. Пуснала съм се на жълтата парзалка. Не сте видяли Warp Enchant, Food и Jail. Но аз ще ви покажа набързо. Само така набързичко. Ето го Warp Enchant, намира се на спална. Тръцки. Warp. Какво е следващото? Food. С което много се гордеем. Това са райските градини. Не точно райските градини. Има 4 атракции в спална. Да, тук има ендър яйце. Това е първата градина, където ви спалва. Тук убивате различни животни. Има спалнер, което означава, че няма да свършат животните. Това трябва да е куче, да ви кажа само. А това са такива бомбонини дървета. Та към следващото. Качате се по нощчето, отивате към следващата градина, която е... Слънчо, балончо, тръцки. Това е нещо като савана или джунгла и аз не мога да разбера какво трябва да е, но това е слон, изработен от мен. Всъщност градините тази и онази са и другите, които ще видите, са направени от мен. Тук има рекичка с фонтанче, дръвченца. Тук не знам, защо няма животни, но ще се спалня. Тук има една пътечка. Това е изцяло направено от мене. Абсолютно цялата тази градинка. Тук имаме бобър. Да, това трябваше да е мечка, но е бобър. Може да ви прилича на педобер. Може би и това трябваше да бъде, но е бобър. Мисля, че те нямат уши. А ето с бобър беше доста оплескан, както и да е. Да. Това е един вид натурален хабитат. Байом. Зона. Това са големите дървета от новите версии. Всичко тук е от новите версии. Почти не. Към следващото има пътечка. Пак по мостчето. А тази градина е изцяло направена от Дамяникс, който сте виждали в ето го е екстацент. От клиповете за танки, който въобще не се чуваше, защото той говори тихо. Тук е надписа Battleplay, българското знаме, защото е български сервер. Това е един огромен фонтан. И тук вратите трябваше да са отворени, но iMoining ги оставил затворени. Ах, колко го обичам. Ами тук трябва да минете под фонтана и нещо като разводка. Да, тук е може. Какво? Не мога. Тук има меч и стрела, оръжие в Minecraft, направени пак от Дамян. Та следващия ларп е набързо. Jail. Единственият, който е бил в този джейл, беше крафти за сега. Та тук ще бъдете, когато нарушавате правилата, правите нещо нередно, за различен период от време, нямате право на команди. Тук сте survival mode, имате легла, може да си оставите нещата в често, за да не ги загубите, когато умрете или изгниете в тази килия. Тук има туалетна. Всички килии са еднакви. Тук е депресиращо, защото сме в недъра. Та следващите лапове са Lap Jump, който пак е направен изцяло от мене. Та, нека прочетем табелите, когато е екстенцията. Правила BG Edition. Това съм го писала. Да, съм го писала. BG Edition, моя марка. Не ползвайте Ender Pearl по време на джумпа. Чакай да се зареда. Не използвайте телепорт или set home. Не използвайте отвари по време на джумпа. Джумпът има няколко нива. Можете да започнете от което ниво искате, за всяко получавате отделна награда. Да, те са 3 нива за сега, може би да направим повече. Оставете всичко тук. Тук съм се остава някакви такива начални тема. Та ето започваме. Кое аз чупи тази табела? И иначе постоянно чупите табелите, нали, да ме дразните.
първо. Тук трябваше да пише първо ниво. Не. Така, сега ще видите Pro Jump Master в действие. Това е джампът. Той е първи ниво, така че е лесен. Леле, пигмени във вода не се вижда често. Това е... стига лаги ми! Ужас. Как искат да прави? Така... Сериозно ли ще фейвам на такова лесно е? Заради този глупав лаг. Ама мраза го този... оправи се. Така. Малко трудно ще го минем заради лага. Въпреки, че първо ниво, това е толкова лесно. Ето. Danger. Немек опасност. Fire resistance will not help you. Fire resistance, който не знае, това са плошенките за огнена устойчивост, да не ви взима хел от огъня. Та тук трябваше да има повече огънчета, за да е по-гадно на тези, които го минават на survival, защото трябва да го минавате на survival. Сериас, не мога да направя повече огънчета, защото някой тапанар ги гаси постоянно. Така е, трябва да минете от тук. Така, естествено ще се подпалите. Тук също се подпалвате и гадното е, че от огъня не виждате това болче, може да паднете. Тук е трудничко, защото е далече. Ето е нашата цел Голдстоун. Ще я стигнем. И не мога да го скоча. Супер Pro Master Jump, какво ви казах? Сериозно ли е? Минала съм го, нали? Чакай бе, някой ще каже, че не ставам за джампър пък. Не. Проскок! Майка му! Както и да. Да. Така, поздравление, избери се една от наградите. Избери се награда и повикай адмен. 10 Goldstone, 20 Gold или 20 кварцови блока. Както не, избрали сме се. Щом стигна до тук, се пробва на ниво 2. Отиваме към ниво 2. Там наградите са много. Да. Сега трябва първата част от джумпа е да се качите по тези стълбички, което е лесно, ако се справите. Така, ето и се качихме. Скачаме до тук. Стефан не пише го. Така. Този джумп е малко по-труден, така че може и да го скипнем. Го скочих ли го? Минали сме го, виждате колко е труден. Тук има един базик за вас, че ако скочите до тук, не го скочите той, излизате тук и се дразните, че не можете да се върне. Въпреки, че тук паднете, пак не може да се върне. Тук идвате. Малко прицакаме. Така. И тук има една прицакваща дупка, в която може да паднете. Защото съм го направила гадно. Така, pick a price and go! Така, или 40 iron, или 10 diamonds, може да си изберете. Към райските градини. Тук падате в една локвичка, на която целите. Тук в този част вижте какви неща има. Така, ниво 3, райските градини. И пак ще ми се крашне Майнкрафт, така че най-добре да спре епизода. Връщаме се следна. Върнахме се. Така. Ниво райските градини. Вашата цел достигнете рядкото цвете азалия. За това ниво ще ви трябват само умения. Не само умения, а и хитрост. Пише не само умения, аз прочетох само умения. Така вижте как е направено, нали? Интересно. Шоколадовият мост на изкушенията. Хайде да го скочим. Това не може да го скочите. Да, има една хитрост, за да го минете. Ето я и нея. Следващото. Това го скочим. Въпреки, че трябва да е по-трудно. Както да е, да. Качвате се тук. Петко вече е стигнал там. Тук е гадно, че ще се ударите тук, затова ако... Стига да я лагаме! Ужас. Стига, аз не мога да вляза през тази дупка, те искат. Добре. Да кажем, че сме го минали, предсакано е. Така. Тук, ако се качите на саксиката и се пробвате да скочите тук, пак се скача явно. Защо се скача? Не трябва да се скача. Някой ми е прецакал целият джимп, честно, преди беше по-труден. Не трябва да се стъпи на саксиката, трябва да отстрани да си. Така. Както и да е, качилищата на леда. Тук се качвате на това нещо. И сега накъде се продължаваш на там. Ето така. И тук са тези, които трябва бързо да се минават, обаче ми лагва страхотно. Лагът е убийствен. И трябва да се минат по един начин.
Тиквили, Дениса. Сървъра няма грам лак, обаче понеже снимаме. Но то бандика има доста прицакана програма. Тук скачате. Да кажем, тук има оградка, тук има стъкълце, стигате до тук. Jump here. Повикай админ, за да те заведе до наградите и до цветето Азали. Това е край на джампа. Сега да разгледаме. Тук е интересното. Това е... Не го будете от вечния му сън. Така. Не са смея, кравци. Важно е. Пазителите, както си, не ги ядосвай. Да, в момента спът, не ги будете. Тук... Така, и следващия джъмп е... Не джъмп, ами какво е следващото всъщност? Списъка ни е Warp Map. Мап бе. Ето го, това е мапа на сървъра. Ето го. Невъзможно да е мапа на сървъра, защото Minecraft е безкрайно. То самото малко така. Не е цялото. Warp парзалки ги минахме. Warp предложения. На Warp предложения. Ето го. Free Book and Quill. Тоест книга и перо. Взимаме си предложения за сървър. Пишете нещо, запечатвате го и го пускате тук. Моля ви да не са глупости, иначе ще разберем от кой е. То се разбира. Пише го. И ще бъдете джеянати или някакво такова. Както е. Тук имате Kit Start. Получавате Iron брони. Аз вече съм я взела. Мисля, че пак имам позволение. Там някакви инструменти, такива глупости. Следващия ларп е... Не! Всъщност е PvP. Така, този мап... Това е изработено изцяло от Extacent и Flaming Fury, който се бие тук, ще бъде jail. Всъщност мога ли да те удара? Не, да, това става сейф зон. Да, това е на Extacent. Така, това е сейф зоната, от тук тръгвате. Не може да се биете, когато сте в Glowstone, чак когато излезете, почвате. Тук има малко трапове, пак бипи, тук е една кула, до която да се качите, друга кула, подземете, сега ще ги разгледам. Там, трета кула. Да гарантираме ли, няма да случаете? Да, тук има 4 прохода, айде малко бързо. Така, излизате на различни места, пак ще ми се краши Майнкрафта след малко, тук стеничка, пак една крепост, трапове. Това е много готино PvP, може от тук да минете. Приятно къртене. Warp, какво е следващото? Ranks, да. Сега тук мисля, че тук ще ни отиде. И тук са ранговете под формата на пирамида. Owner, I'm winning. Co-owner, Hepos, ето ма главата. Co-owner, Feral God, може да го познавате, той помага в други сървъри. Главата му я няма. Co-owner, Makes my own. Builder, The Great, 102, на който скина му не се вижда. Head Admin Monster CZ, какво е там? Махай са кокошко от моята глава. Това е модератор, аз съм Грета, аз съм. Game от Extacent. Ти си геймър ли? Все още не се ма сменили. Да. Имахме бая работа и на Олнара не му остана време да ми смени ранга. Тоест аз съм админ. Да, Helper, Jake, 717 крафти пречи моята. Тук може да си ти. Така е, Helper. Никъде, махай се. Ето та. Да, махнаха там. Helper Torin, тук може да си ти и Builder Flaming Fury. Така. Как ти да е? Следващия ларп. Хора, моля, без Warp Res. Тук какво е? Как да си направите резиденция? Res Select Vert, Res Create име, добавяне на други играчи, Res Set Name, Trusted True. Да, такива лесни команди, които да не питате тъпи въпроси. Rules. Няма че имам Rules. Добре, айде ще ми го прочетем. Правила. Обиждането и псуването са забранени. Гриефа е абсолютно забранен. Искането на опиите ми от админ е забранено. Значи от мен може да искаш, защото аз съм модератор. Да. Видиш акцента. Който е с хак, ще бъде баннат за винаги. Незнанието... няма да бъде баннат за винаги, за няколко години. Незнанието на правилата не те оправдава. Който не спазва правилата, ще бъде баннат или джейл. Времето за бан или джейл от 3 минути до 10 години. Ако сте баннати по погрешка, пишете на онъра, Skype, Battleplay, BG. Имам и Skype ли ме? Добре. Ако има проблем, ще напишете Call, I'm winning. Така.
така крафтинг тейбъл, който не можете да отворите още, защото до не е сложил правата да ги отваряте в спавна. Така, Warp Run, изработен изцяло от Flaming Fury, само лабиринт е от мен. Моля вас, страхотно ми лага. Дай да видим това. Здравейте, ютубъри! Отново сте с мен и с моята кравишка глава и броня с 1000 енчанти. Много клипчета се развалят, както знаете, за бантикама и трябва да ги снимам наново. Та сме стигнали от предишното клипче до Warp Run. Flaming Fury да ви чете табелките, докато го минаваме. Добре, здравейте, това е Warp Run. Вземете си храна и златни ябълки. Без ендерпери бавен 2 часа. Човек не знаеш, че се прецака от тук джъмпа. Първия печели 10 002 стака дъма. Втори 1 стак дъма. Не си прецака. За използване на ендерперли джайла е 2 часа. Има и бан, зависи колко е използва. И приятна игра. Да. Къде съм го прецакал? Не си. Абе, те с както си трябва преди да почнем джъмпа да ги преглеждаме, защото растат. Не, аз ще ги оправя, ще сложа гласното. Тя Мейкс беше сложила. Така както да е, едно съм го скочила хора, само да ви покажа. Лабиринта няма да го минавам, видяхте изпитанията, това е лабиринт, последното изпитание, трябва да намерите финала. Няма да ви показвам къде се минава, защото е само един изход. Добре, сега следващия ларп, който ще покажа в сървъра е Warp Sale. Warp Sale, ето го. Какви неща може да продавате, вижте цените, ако можете да ги видите. Сега ще отидем на Sale и Shop Sale също. Ти да трябва да тук да влага това дървото дърво го направи просто. Ето някои неща, които може да купувате, може и да продавате. Но естествено цената за купуване е по-голяма, а за продаване е по-малка. И отгоре пак има Sale. Да. Аз това казах току-що. Така, сега следващия Warp е Times. Някаква парка беше първото. Warp Times, ето за $30, въпреки че цената би трябвало да е по-малка. Можете, защото има зомби пигмент. Може да за $30 ден, за $30 нощ. Така. Следващ Warp е Towers. Това, което ще видите сега е произведение на на Хефус и Дамяникс. Построиха кули близнаци. Тук се влиза. Тук. Да, ето ги. Би трябвало да са небостъргачи, но не бих казала, че са много високи. Те са сложили бързина. Да, има бързина. Ето, те ще го запълнат с нещо, двете коли. Няма да влизаме и в двете, понеже са еднакви, защото са колите близнаци. Ами виждате какво представляват. Чета ли на първата Skyblock? Чакай, Warp. То няма Warp Skyblock, нали? Само че аз нямам permission. Добре. Както да. Warp. Последния Warp. Ето го. И може би най-интересният. Това е пресъздаване на Първата световна и не знам още колко световни. Те са две. Но не знам коя точно, мисля, че това беше Първата световна. Да, Първата световна. Република Кавир. Това е границата. Тук има на различни места карти, различни бункери. Дамяник се е на survival. Не се телепортим да го убим. Чакай, трябва Аз съм го направил. Теле, отивам. Сега ще го убим, чакай да взема меч. Не! Развалиха всичко. Чакай, ще го направя. Добре. Където е? Чакай. Като го направиш... Добре, правя го. Добре, готов ли си? Да. Почвам. Не си мръсник. Убих. Де опнаха ли го? Бек. Така. Това, значи, тук Лар. Сега ще отидем към Осло. Така се казва едно селце. Горящо селце. Не, това сега е, как беше, нещо с Б беше. Къде за Бога е глуповата табелка? Ето.
Берген. Берген, ето го се от Берген. Тук има пак някаква табелка, сигурно пак ще пише Берген. Да, пише Берген. Някъде тук имаше, да, ето тук още кулички, бази, сгорели. А там, да, значи, като спане там, това там е танк, отивате насам, ще минете през Берген, а насам ще видите едно мостче. Това небитено мостче, има малко дупки, внимавайте. Какво да направиш ден? Не, през нощта е по-добре сега, защото чакайте на ситуацията. Тук има вещици, има дупки в моста. Така е по-добре, защото се вижда повече. Добре, ето това е светето, с което най-много се гордеем. Не, това там е, но ще го видите после. Това е Осло. И да групата да спрат да ни звънят. Но това е Осло, да, табелката с Осло. Направете ме творчески. Тук са забучени глави и някакъв ендермен. Крашни. Да, това са глави, кръв, тук е горящо селце. А единствените запазени неща са бесилката. Ето това е бесилката. Като някой е окачен, натискат дърпате ръчката и това се отваря. Значи това е направено от мен. Храмът на Осло, душите на боговете са тук. Това са кървищата и душите на боговете. И сега да видим всеки бог. Богът на светлината, богът на смъртта, богът на огъня, богинята на красотата, богинята на водата. Дарения. О, Боже! Сериозни ли са дарения? Добре, сложили са го като ножки малко. Богът на алкохолиците, богът на жертвоприношенията, богът на войната, богинята на животните, богинята на плодородието, какво прави да грее тук. Богът на съня, богинята на плодовитостта, богинята на растенията. Да, следващото е този храм. Той е стая за жертвоприношения за бога на войната, направена от Хефус. Ето, тук пускате някои жертвоприношения, може себе си да принесете в жертва. Мразят тия железни врати с бутони. Никога не ги оцелвам. Стигате! Отвори! Не се забелязва от пропуските. Само шкило. Така. Тук има, значи, Деядрик Темпъл. Повечето богове тук са Skyrim. От Skyrim. Почитаме, значи, Мистер Скелингтън, Хермус, Мора, не знам как се чете, Молък, Бал, Император Стив I, The Black Lord, The High King Creeper. Вижте Император Стив I как е бил обесен. Чак с плезен език умрял. Както. Ти с главата на магма купче ли си, бе? С главата на магма купче ли си, да? Добре, следващия ларв, няма повече. Сега да разгледаме спауна. Ето го спауна. Градините ги гледаме. Всичко сме гледали всъщност. Ларв продълженията, ендър честове, нетовални. Не е такива неща. Ето тук са главите на олнарите и колонарите. Империал Сити показва ли? Империал Сити. Хубаво, че напомни. Рестъпа Империал Сити. Чуй се, кой ще да покажем. Те много трудно го написали то име, бе. Пишем Рестъпа. Какво, като написах Империал Сити? Ето. Значи, това е сцена да пречим на гаднярите да се качват и да ни влизат селцето, но това не е сълце. Това е столицата. Така, това е. Правихме скулптури на всеки. Това е на Flaming Fury. Крафт е 1.5.9, който е почнал да се прави някаква пътечка. Някой ме разрушил. Която ще щупа по-късно. Тя щупена. Jake T717. Това кой ли е? Тази много яка статуя. Кой ли е направо? Да, моя е. Нали? Много яко. Това е Мейси Маун, не знам как е. Нашия олнър и нашия ко-олнър Хефус и Аймонинг. Един до друг. Нека да направим, те си я направим. Вижте моя пиедестал, аз съм си направил. И Мейкс си я направил. Окей, тук има някаква мина, дето Хефус направи. Хефус. И не знам защо. Пише кварцова мина ли какво беше? Да, кварцова мина. Най-голямата мина, която съм виждала. Направо няма край. Айде да такова. Да разрушим стата. Къщите.
Къщите, добре, с коя да започнем по азбучен ред, аз съм първа. Все пак само съм Грета и съм и Ванеса. Каква искате? Добре, всъщност ще напиша home, защото тук няма врата, трябва да сложа нещо. Кой пак не е допчил пода, бе? Много сте гадни. Чакай, ти. Телепортирай се.